прочетете ни сега коментара ви за случая в Сливен. Един жесток инцидент. Действително е жесток инцидент. Това е човешка трагедия. Да, но все пак в училище, кажете ни. Случилото се е след дълбоки такива някакви противоречия, които те първа изясняват колегите. Мъж, млад мъж на около 20, 27 годишен по първоначални данни, е нанесъл удари с хладно оръжие на 15 годишно момиче, което е познавал така от известен период от време. Момичето, за съжаление, е починал. Друг мъж, който се е опитал да защити, в момента е настанен с опасност за живота в реанимацията на болницата в Сливен. А има ли учителка пострадала? Има пострадала учителка, която също се е опитала да предпази момичето, но не, живот е извън опасност. А има ли използване на огнестрелно оръжие или само хладно? Спрямо момичето, учителката и пострадалия млад мъж, има използвано единствено хладно оръжие. Спрямо извършителя има някакви данни за използване на огнестрелно оръжие. Тоест той се опитал да се самоубие ли? Да, най-вероятно. От тук нататък какви ще са мерките, които трябва да се набележат и да се приложат в училищата, за да не става това, доколкото разбираме, в сградата, в двора на училището? В двора на училището се е случило, как да кажа, нека да приключи следствието, нека видим всички обективни факти и обстоятелства, да не бързаме да преекспонираме фактите. Значи определено става въпрос за една истинска трагедия, но да не бързаме да правим някакви кардинални изводи, нали, от нея. Така, колеги, ако по темата сте приключили, аз имам друг въпрос. Кажете ми, комисар Костов, колко са към момента подадените рапорти на служители от МВР за напускане доброволно на системата? Следиме ги всеки ден. Определено затихват. Все пак брой имате. 110 бяха вчера. Само за вчера? Само за вчера. За понеделник бяха 260. Всички ли ще бъдат разписани? Естествено, щом като това е желанието на нашите служители, нямаме право да ги спираме. От началото на протеста до момента колко са като цяло броя в страната? Като цяло в страната са около 540. Това не ви ли притеснява, че системата ще се обезкърви от опитни служители? По принцип, аз вече веднъж казах, всеки един рапорт на колега е обезпокоителен. Но след като това е решението, нали, това са все пак колеги, които имат и са придобили това право за прекратяване на служебното правоотношение. Те могат и имат право да се пенсионират. Вече след като такъв е личният им избор, няма как да не го удовлетворим. Още един път здравейте. Повода за днешния брифинг е успешна реализация, извършена по информация оперативна работа на регионалната дирекция гранична полиция Елхово с помощта на областна дирекция на МВР Ямбол. Така, за първоначално даване на подробности по проведената реализация давам думата на господин Сотиров, директор на областната дирекция на МВР. Тя на четвърти около 17.30 часа в района на село Странджа, на линия на държавна граница, след проведено оперативно наблюдение за период около една седмица, от турска към българска страна се установи преминаване на две пътни превозни средства. Едното е трактор с турска регистрация и камион Мерцедес отново с турска регистрация. Проследени са им действията. Същите се позиционират в района на хижа Студен кладенец. Вследствие на проведените мероприятия установяваме на място
същите паркирани до товарен автомобил с пловдивска регистрация, като в непосредствена близост са установени и задържани 4 турски граждани и 5 български граждани. Същите са установени в района на мястото, където в последствие са установени и иззетите количества цигари. Като допълнение мога да кажа, че българските граждани са криминално проявени и при извършените обиски, както в българските, така и в турските граждани, бяха открити работещи радиостанции. Това е за връзка помежду им. Към момента, по отношение на задържането, може окръжна прокуратура да даде повече обяснения по случая. Количеството задържано цигари е 631 мастербокса или 5 118 000 къса от 3 различни марки. Като същите са оставени на съхранение в регионална дирекция гранична полиция Елхово и в последствие може да ви ги покажем да бъдат заснети. А така също и превозните средства, които сме ги иззели и в момента се намират на паркинга. Това, което аз мога да ви кажа, образувано е досъдебно производство, започнало е по-точно. По член 242, алинея 4, връзка с алинея 1, буква е връзка с член 20, алинея 2 от наказателния кодекс, така наречената контрабанда, за пренасене на стоки през границата на страната без разрешението на митниците. В конкретния случай това са акцизни стоки, цигари. Като имаме две лица, сговорили се предварително и деянието е в особено големи размери, особено тежък случай. Както разбрахте, става дума за над 5 милиона къса цигари, като стойността е около 1 и 100 хиляди лева, малко повече дори. Наказанието, което се предвижда по този текст е от 5 до 15 години лишаване от свобода, глоба от 50 до 200 хиляди лева, както и отнемане предмета на контрабандата в полза на държавата. Превозните средства или преносимите средства, които са били използвани, също подлежат на отнемане в полза на държавата. Както се каза, имаме задържани 4 турски граждани и 5 български граждани. В момента протичат интензивни процесуално-следствени действия, разпити на свидетели, установяване все пак на действителния точен размер на щетата в абсолютни стойности, изясняване собствеността на моторно-превозните средства и на предвид обстоятелство, че ще подлежат на отнемане, оглед на място происшествия, претърсване, изземване и изясняване формата на съучастие, ролята на всяко едно от лицата при извършване на престъпление. Това е което ние можем да кажем. Това е мярката за неотклонение, което е взета постоянно ли? По отношение на турските граждани сме във фазата на 72 часа задържане по стража, по отношение на българските граждани на 24 часово задържане по закона за МВР. Но както ви казах, процесуално следствените действия протичат в момента именно с оглед събиране на доказателства, за да може да се пристъпи към едно обвинение, оттам и искане за постоянна мярка задържане по стража. Да, ще имам. Това е случай с най-голяма контрабанда на зелена граница, който сте установявали за цигари специално. За мен, да. Мисля, че така, това е първият случай. Да, на такова количество, установено именно на зелена граница. Контрабанда през зелена граница. В такъв мащаб и по този начин. Аз бих си позволил да насоча вниманието ви, че настоящата реализация е извършен с нощи. Точно в това време на провеждащи се определени протестни действия от страна на наши служители на територията на цялата страна. Нееднократно в медиите беше тиражирано
че едва ли не границата ни в условията на определено недоволство в част от състава, от страна на провеждащата се структурна реформа в МВР, има проблеми в охраната на границата. Настоящата реализация е най-доброто доказателство, че такива проблеми няма. Колегите, които охраняват държавната граница, проявяват при същата си отговорност и с присъщото си старание продължават да носят службата. Затова и дойдох лично, за да ги поздравя с предстоящия празник. Гранична полиция има специален ден, който чества 22 декември, но понеже все пак е полиция и Денен Архангел Михаил също е техен професионален празник. Колегите са подложени на ежедневно натоварване предвид така засиления миграционен натиск, който регистрираме тази година. Определено бяха предмет и на един засилен обществен интерес в връзка с инцидента на територията на ГПУ Средец. Настоящата реализация е най-добрият отговор, който колегите можеха да дадат на всички критици, които твърдяха, че те нямат нужния капацитет, за да пазят интересите на страната. Готови сме да отговорим на други въпроси. Какъв е засиления наплив от чужденци, за който говори държавата? Е, как... Не, към момента леко затихва, предвид нали, чисто метеорологичните условия и това, че навлизаме към така подчертано зимен период. Определено преходите стават все по-трудни, но пък и групите, които задържат колегите, са все по-подготвени физически, нали? То не идват вече майки с деца. Предния път казахте, че са основно от Афганистан. Продължава ли да бъде такъв профил на тези, които се опитват? Или преобладаващо е такъв? Има ли гранични полицаи, които протестират? Определено има гранични полицаи, които са недоволни по някаква степен от провежданата структурна реформа. По никакъв начин обаче техният протест не е застрашил сигурността на държавната граница. Същото се отнася и за голямата част от протестиращите колеги. Каква е прогнозата ви? Как ще се излезе от тази ситуация, в която хората са недоволни и продължават да протестират? И съответно, какво ще се предприеме? Може... Според мен, структурната реформа е важна и трябва да продължи. Така. А хареса ли ви начина, по който беше направен? Имам предвид, без предварително да се обсъжда, с една промяна в бюджета, която така малко или много изненада всички. Според мен се преекспонира анонса
за крайно решение. Все пак това бе заявено намерение. Формите на дебат обаче на моменти излезнаха от добрия тон, така да го кажа. А не смятате ли, че явно наистина им е прикипяло на полицаите, за да изригне по този начин това недоволство? Защото беше като изригване. Много често го обяснявам. Ние сме функция от обществото. Ние сме представителна извадка от цялото общество. Ако мислите, че в обществото и в настроенията и в обществено-икономическите отношения в нашето общество всичко е наред, тогава и ние можем да имаме претенции, че при нас всичко е наред. Определено има неща, които искаме да се променят, говоря като придобивки, като материално възнаграждение, като материален статус и като техника и оборудване, което ползваме. Искаме да се променят всички тези неща в посока на западните ни партньори. Равняваме се по тях. Но за да бъдем безкрайно обективни, би трябвало си зададем и другия въпрос. Ценза ни, държанието ни, отговаря ли на нивото, което е в западните ни партньори? И ако сме безкрайно обективни, ще видим, че има какво да се желая в едната и в другата посока. Вие споменахте преди малко, че около 500 души са подали рапорт за напускане и така иначе ще... Това не са рапорти за напускане. Рапортите за напускане са единици. Нали, защото под напускане това са точния термин е прекратяване на служебни правоотношения поради достигане възможност за пенсиониране. Пак рапорт се казва. Заявление. Но дълги години термина беше рапорт и той така е придобил някаква гражданственост в нашата система и все още се използва. Добре, заявление. Да. В такъв случай и вие споменахте, че ако те не си ги оттелят, може би има някакъв срок, в който ги оттелят, ще ги одобрите, нали така? Аз не одобрявам заявление за нас. Работодателя в Министерство на вътрешните работи е министъра на вътрешните работи. Заявленията за прекратяване на служебно правоотношение не минават през професионалния ръководител. Това обаче не означава, че не следя потока и не съм информиран за тях. Точно въпросът ми е, заедно с тези 500 души, колко свободни места има в момента и колко души ще трябва да се намерят, за да се попълни щата на полицията? Това ми е въпросът. По принцип, смяната на поколенията в МВР е процес, който тече непрекъснато. Хубаво е да е непрекъснат, но така или иначе то е обвързан с предишни сътресения, което е имала тая система. Всички помниме началото на 90-те години, когато и по политически причини доста служители на МВР са напуснали и имаше масово попълване на редовете на МВР. От тогава минаха 25 години. Потенциално той е голям брой кръг хора, които имат вече 23, 4, 5 години прослужени в МВР.
с 2 години в казарма, защото всички от това поколение са били в казарма, притежават необходимите условия да прекратят служебните си правоотношения. Дали това ще стане една част сега, дали всички ще излезнат след 4 или 5 години, този процес ще настъпи. Ние просто имаме един много голям брой хора на относително, служители на относително еднаква възраст. Мисля, че успях да ви убедя. Но на фона... Няколко човека всъщност... Да? Първият въпрос, който беше там, беше 100 няколко човека. Те са подали... Не, аз на ден си ги следя. Значи следя си всеки ден колко заявления са минали. Значи в понеделник под гледна точка на еуфорията бяха около 260. Вчера вече бяха паднали на... във вторник всъщност бяха паднали така с около 30%. Вчера вече повече от половина. Нали. Днес, края на деня, пак ще ме докладват. Нали. Днес се надявам да не са повече от 7-80. И ще дойдем на реалното ниво, което са 10, 15 до 20 на ден. Нали. Тук говорим не само за полицаи. Тук говорим за всички служители на МВР. Значи служителите на областни дирекции, на СДВР и на гранична, вчера бяха 90 човека. Такива нива МВР може да понесе. Още повече казвам, тук става въпрос за хора, които са придобили правото да се пенсионират. Така или иначе, след като с последните промени в закона за МВР, пенсиониране по инициатива на работодателя не следва и не се провежда. Пенсионирането е единствено и само по инициатива на служителя. Затова и работодателя не следва и да го обсъждаме.